Добър вечер на всички колеги и колежки от Ауди групата. Тази вечер направихме на един клиент. Дойде отдалече. Направихме Audi 85-4 94 година с едносекционни рефлекторни фарове Hella. Монтирахме висококачествен LED H4 с активно охлаждане, камбо система, което против грешки за тази кола няма проблеми, и MC модул против смущение на радиото и електрониката. Фаровете са в долу-горе хубаво състояние от към рефлектори, износвани. Регулирахме фаровете на машина. Виждате, навънка е тъмно и мокро. Понеже много хора казват, че бялото асфалта го попивало. Виждате как се вижда. Отсечен фокус, плътен, няма петна, няма зайци. Ще видите сега на правата за какви дълги става на въпрос. Видите как се вижда. Радиото го смущаваме. Видите дългите. Годишни фарове как светят. Никого не пречим, най-важно, защото доста хора казват LED кружките на рефлекторен фар заслепявали, вадили очи. Всичко зависи кое, къде и как се слага адекватния реглаж. А дай къс сега. Ето късите. Дълги. Става на въпрос. Каква дистанция? Доволен ли си, колега? Да, много. Препоръчваш на нашите колеги? Да, с две ръце. Виждате тъмен и мокър асфалт. Там е стрес тест. Стрес теста за ловия LED. Всичко е от Китай. Просто зависи кое, къде, как се слага. По състояние са фаровете и адекватния реглаж. Аз реглажа го правя вечер, защото на машината може да е перфектно, може да се наложат корекции. Да се види спектъра на светлина на пътя. Виждате изпарения. Всичко се вижда идеално. Никой не мига, никой не пречим. Отсечен фокус. Дългите, за какво става на въпрос. Като се има предвид, че на стандартната халогенна кружка едната зичичка угасвам, тук при диодите не е така. Ето ви Lexus отпреди, колко му светят фаровете. ES Lexus 2010. Нищо. Заводски се